Дълго още ще сърбаме кашата, която надроби правителството на Иван Костов, подписвайки Рамковата конвенция за националните малцинства. Това бе заключението на мнозина от депутатите днес при обсъждането на законопроекта на Атака за премахване на двойното гражданство. Националистите предлагат създаването на нова алинея в Закона за българското гражданство. Тя гласи: български гражданин не може да бъде и гражданин на друга държава. Изключение от правилото се допуска само за граждани от български етнически произход и с българско самосъзнание, които живеят постоянно в съседните на Република България райони от Гърция, Македония, Сърбия, Румъния, както и бесарабските и таврийските българи. Дебатите по законопроекта на Атака се завъртяха основно около Рамковата конвенция и спорът има ли турско малцинство у нас. Защита на двойното гражданство Ахмет Юсеин от ДПС се позова на Конституцията и Рамковата конвенция. Искам да му покажа тази Рамкова конвенция, която е приета от този български парламент, която е ратифицирана, влезла е в сила. Вземете я, вижте я във вашето, защото много често говорите: няма малцинства тук, бе. Абе това, което сме приели, кой го е приел? Да не би някой от Мозамбик да го е приел? Това по никакъв начин не значи, че ние признаваме, че част от турската нация поради исторически обстоятелства останала като част от българската нация. Ние това не го признаваме. Към позицията на Колчаков се присъедини и Павел Шопов от Атака. Турско малцинство у нас няма, има етнически групи, каза националистът и се обърна с призив към Юсеин. Гледайте, господин Юсеин, предаванията на телевизия СКАТ. Те са полезни за всички българи. Нека и на вас нещо да ви дойде в главата. Всеки един гражданин на света трябва да си направи своя избор към коя страна принадлежи, на коя страна е гражданин. И това е абсолютно естествено и нормално. Защото института на двойното гражданство е ек от историята, от отминали времена. Отнемането на права не е пътя, по който можем да решим този въпрос, а може би трябва да се разсъждава към проблема за повишаване на изискванията, които съпътстват предоставянето на българското гражданство и изобщо статута на българското гражданство. Двойното гражданство не съществува в страни като Франция, Германия, Белгия, Норвегия, Испания, Дания, Латвия, Чехия, Гърция, Холандия. Въпреки че турската конституция и турските закони забраняват двойно гражданство, за част от българските изселници турската администрация си затваря очите, въпреки че според техните закони има санкция и те би трябвало да бъдат санкционирани. Но те не са санкционирани, защото в края на краищата, участвайки в тези изселнически организации, те на практика реализират турската политика на територията на Република България. Заради изселниците ни в Турция по време на избори у нас пристигат автобуси, препълнени с избирателите на Ахмед Доган. Те гласуват под строй и без никаква представа за какво или за кого дават гласа си. Този проектозакон не е необмислен. Той е много добре обмислен именно с тази цел – ограничаване влиянието на Република Турция и на нейната пета колона Движението за права и свободи в България. В Аржентина са разрешили въпроса за лицата, придобили по натурализация второто гражданство и завърнали се на територията на държавата си по произход. В този случай новото постоянно пребиваване се счита за отказ от предишното гражданство. Възобновяването на местожителството се изразява в изгубване на второто гражданство. Гласуването на законопроекта на Атака на първо четене ще стане на заседанието на парламента в четвъртък.